и начина, по който те се осъществяват. Коментира Джонатан Кат и обърна поглед към Русия. За много хора от страните от Източна Европа тази държава се свързва с съветското минало и самото изпоменаване носи негативни емоции, които често могат да бъдат описани дори като страх. Бизнесът и политиката обаче са за смелите. Къде е балансът? Според Бартош Бекер. От друга страна, трябва да отчетем, че цените на американските газ и петрол са много по-високи от суровините, предлагани. Ансамбъл е, запазва традициите и обичаите на цяла България като цяло, защото включва танци от различните области и краища на България. И за мен ансамбъла са много големи професионалисти и много големи хора с огромни сърца. Танцувам от 6 години и през тези 6 години научих какво е да съхраниш българското, научих какво е любов към културата и ансамбъла и читалището ме научиха на много. Тук почти пораснах и съм много щастлива да танцувам. Аз съм Ивана и танцувам вече 10-та година. Това, което е за мен най-общо казано, читалището и ансамбъла.